темата на тази годишното състезание. Избрахме тема актуална за целия свят, като в България тя е под непрекъснати дискусии, а именно шистовия газ и по-точно метода, по който се добива. Този метод... Браво! Този метод се нарича хидравличен удар. Ние знаем, че той оказва неблагоприятно влияние върху околната среда, като за това има достатъчно доказателства, особено в Америка. Същността си хидравличният удар представлява разцепване на земята и разширяването на тези пукнатини чрез вода, пясък и стотици химикали. Тези вещества замърсяват околната среда и застрашават живота на хората. В момента в България, в източната част, се проучват възможности за добив на шистов газ. Ние сме сигурни, че има необратими ефекти не само за животните и растенията, но и хората в този район. Показахме презентацията си в училищата си и съучениците ни се съгласиха с това, че шистовия газ, заради начина, по който се добива, не бива да бъде допуснато да се добива в България. Сега ще ви покажа едно клипче, което изготвихме по време на контрол. Имало едно време една малка, но много красива страна на име България. На север в Добруджа, жаркото слънце растели златни жита. На юг в Тракия тежки грозда на Висла и положаха всяка есен. А навсякъде вирее плодородни дървета с богато рода. И всичко това благодарение на Крисантруда, която била в изобилие. Много хора живели близо до прекрасната природа сред зеленината. Детски глъч угасявал зелените ливади. На кристалната вода се радвали не само хората, но и животните. Радвали се на кристалната вода. Но това щяло да се промени, защото било открито находище на шистов газ. За да го добиват, започнали да инжектират дълбоко в земята вода с повече от 600 химикала. Отпадъците започнали да замърсяват подпочвените води. Скоро останалите в почвата химикали започнаха да се проявяват на повърхността. Заради отровните води, зеления рай се превърна в пустошка. Животните не може да живеят нито без вода, нито без растения, които също се нуждаят от нея. Нямало деца, чието игри да огласяват по ливадите, защото вече нямало ливади. Има доказателство, че добиването на шистов газ оказва неблагоприятно влияние върху околната среда, водата, която пием и храната, която ядем. В България не бива да се добива шистов газ, въпреки икономическите ползи. Браво, браво! Благодаря ви за вниманието.